Показвам най-голямата фитнес зала в Турция, най-голямата фитнес зала в Истанбул. Намираме се в централната част на Истанбул, близо до Тиксим площад и Галата, квартал Шишли. Най-голямата фитнес зала в Истанбул и в цяла Турция е на 25 минути в азиатската част и сега тръгваме натам. Джон Рийд. На тези, които се оплакват, че в България им е скъпо, една тренировка тук струва 55 евро, а месечната карта е 500 евро. Де факто сега за една тренировка ще платя 100 и няколко лева. Протеиновия бар няма почти нищо, което за мен е грешка, но пък лънчерията е уникална. Много яки дивани, различни, обаче много луксозно. Това е предверието на фитнеса. Между другото, обстановката е много луксозна. Влизам тук в мъжката тоалетна, съблекалня. Индустриални мазилки, направени като... Много яко са направени, между другото, и як пот. Имат табло с тренировките за седмицата, което е много интересно. Всеки ден какви тренировки имат, те не се променят. Байк, майк, йога. Добра идея. Спато. И тук отиваме към басейните. Тук е спа зоната. Басейнът е уникален. Много е луксозно като цяло. Реално това е луксозен клуб за богаташи. По-скоро. За сега впечатленията са ми, че има много места за почивка и коридори. Луксозно е направено. Страшно много коридори, но малко места за трениране. Продължаваме с коридори, дизайни, още коридори. Надявам се силно същински фитнес. Много готин спининг клас, между другото, има. Уникална зала за спининг, сега ще я снимам. Ето я. Топ е. Тук много ми хареса вече. На нива. Нещо реално, което вече мога да снимам. На няколко нива, доста колела. Може би около 30-35 колела. Даже 40, защото са на 4 реда по 10. 40 колела. Сигурен съм, че тук никога това не са пълни. Заради естеството на фитнеса. Тук в цялата ерия реално има една пейка. Това, което е правил този фитнес, изобщо нищо не разбира от фитнес. Той е направил много луксозно място, което реално няма нищо. Има места за лежание и за почиване. Продължаваме с дивани и коридори. Е заградено. Не е моята представа. И вече тук имаме техноджим Selection Pro. 3 лег преси. 2 за бедра, 1 за задно, 2 за задни, за абдуктори 3. Кардиото. Тук вече е горе-долу добър фитнес. Тук мога да кажа, че е окей. Оборудването е техноджим. Серията е Selection Pro. Тук вече ми харесва.
Techno Gym Selection Pro. Тук е същинската част Techno Gym Steel Strength. Цялото оборудване на Techno Gym. Нищо друго няма освен Techno Gym. Тук е добър сет. Много добър сет от уреди. Същинската част. Тук е вече силова тренировка. Тук е най-много хора виждам реално в момента. Клетки, смит машини, халф ракове. Новата машина на Techno Gym за хип тръст. 2-4 стейшъна. Чисто дизайнерски е много добре направено. Ерколини, пейки. Между другото, часовника ми почва да мисля, че съм на тренировка. Аз съм извървял само пътя от съблекалнята до място за трениране. Пак казвам, много коридори, много пътеки, много затворени помещения, много места за стояние. Да, много луксозно е, обаче някак си не е типичната фитнес зала със сигурност. И със сигурност не мисля, че е много посещавана. За тези, които не знаят какво е BioCycle, BioCycle е когато влезеш тук, напишеш си нещата, имейли, адреси, така. Вижте как е разграфен самия под. Той ти казва на кой уред да застанеш, въртиш всички уреди. Уредите се отключват в определено време. В смисъл, ти имаш време, не можеш просто да тренираш. Тук всичко е натоварване електрическо и няма никакви тежести. Който не знае какво е BioCycle, това е ето примерно Leg Extension е номер 8. Ето го номер 8. И това е една цялостна система от BioCycle, която също според мен е абсолютно неизползваема. Най-вероятно, ако тук няма човек, който да обясни как точно да тръгнеш, да те логни и така нататък, за един нормален човек да влезе да тренира тук е абсолютно невъзможно. Аз се занимавам с фитнес уреди от над 10 години и в момента не мога да се пусна да тренирам тук. Не мога, не ми стига акъла, може аз да съм тъп, ама не мога. Нещо, което ми харесва страшно много, не струва според мен много. Ако имаш място, вижте една малка ерия, която е отваряш, влизаш и реално се затваряш тук и става тихо, спокойно. Може да сложиш лаптопа, да проведеш някой разговор, без да имаш шумове, напълно безшумено е. Не е лоша идея. Не е само за фитнес, може да се използва на много места. Като цяло е готина кабинка. Е, че работещите неща са груповите занимания, както тук в момента. Ето, няма да влизам навътре. Това са работещите неща в една зала. Другите работещи са неща са традиционния фитнес. Ето, само тук има хора. Ето. Истината е, че хората искат да са един до друг, да тренират, искат да тренират с нормални машини. Според мен цялата тая ерия тук е работеща. И другите изгъзъци не чак толкова. Реално фитнесът е хубав. Лично за мен това не е моето виждане за фитнес. Примерно на Techno Gym чест пресата е уникална, но въпросът е, че има една, две, три. От всеки уред има по 2-3 едни и същи. Няма лошо. Аз лично бих заложил и на други марки, за да мога
да вкарам и други хора. Има хора, които не харесват техноджим. Примерно, ако аз сега не харесвам техноджим, няма да дойда в тази зала. Да, изглежда красиво, но не мисля, че е работещо. В такъв премиум клуб с удоволствие бих изкупил уредите, ако ги продават, защото ето го Technogym Selection Pro в топ състояние, в топ. И той така ще бъде след 5 години. Тавана е оставен на бетон, което в момента е много модерно. Има няколко пуснати абажура. Ето ги. Гледам малко и дизайн. Ето ги. Изглежда много красиво, много приятно. Показвам го, за да видят много хора в България, че ето стените бетон, тавана бетон, стените бетон, едни готини осветени огледала. Цялостно изглежда много добре. Се оказах отново прав. Има само една машина за горни гърди. Аз правя на нея. В фитнес има 15 човека. Говорим за 5000 квадратен фитнес. Има 15 човека и двама човека вече ме питат дали е свободна лежанката за горни гърди, машината всъщност. 5000 квадратен фитнес, 500 евро на месец. Има една машина за горни гърди. Една. И има 15 човека. Този фитнес реално няма капацитет да посрещне 5-600 човека. Реално няма такъв капацитет. Затова казвам, че когато правите фитнес, се консултирайте с хора, които разбират, понеже тук има много наляти пари, но реално няма много мисъл. Има мисъл в дизайн, в коридори, в интериори и такива неща, но не е в самия процес на трениране. Реално в най-големия фитнес в Турция има една средна лежанка и втора средна лежанка и няма повече. Има две лежанки средни и 150 дивана и кресла и не знам какви са парета за лежане. Ами, съжалявам, ама това не е моята представа за най-големия и топ фитнес. Реално аз имам две лежанки в Хармали в моя фитнес. Очаквах много повече. Реално няма машина за средно рамо и за задно рамо и пекфлай. Нито една машина няма за задно рамо и за пекфлай. За задно рамо и за средно рамо няма машина. Нито една. Кардинално ще окажа какво е мнението за тази зала в Турция, която изкуственият интелект ми каза, че е най-голямата в Турция и в Истанбул. Чисто като бизнес ще почна. Според мен не е рентабилен бизнес, понеже има страшно голяма инвестиция. От гледна точка на това, след това имаш страшно много персонал. Тук имаше около 30 човека персонал, страшно много треньори, които просто стоят, нищо не правят. Двама човека на рецепцията, при условие, че рецепцията не продава нищо. Почти има 2 протеина и 5 води. Огромни площи, които наемат от мола, около 5-6 хиляди квадрата. Реално скъпи карти и малко посетители. Чисто като бизнес, според мен има страшно големи разходи за ток, наем, персонал и съответно малко приходи, понеже не вярвам много хора да посещават фитнеса, както и в момента нямаше много хора. От гледна точка на тренираш, сега ще започна. Като тренираш, никога не бих идвал тук. Дойдах с идеята, че ми хареса страшно много, но реално нищо не ми хареса. Хареса ми интериора, харесаха ми местата за почивка, да, много са, но реално цялата площ на залата е направена в коридори, в места за почивка, за лежание, страшно много дивани, коридори, стълби и много малко уреди. Реално малко разнообразие за уреди, 2 лек преси, едни и същи, няма хак, няма пендиум, няма весклад, няма почти нищо, няма средно рамо, има 2 лежанки,
Реално залата е направена с много пари, но почти без никаква мисъл. Има това, което ми хареса реално е басейна, който според мен също ни вади пари, понеже е страшно много като разходи и площ, отопление също. Отделно мисля, че спининга ми хареса всъщност много, залата за спининг, може би тя вади пари, нямам представа колко хора я посещават. Това, което не ми харесва е 500 евро за карта на месец, при условие, че ако не ползваш басейн, не ползваш 500 евро, аз може да искам да ползвам само фитнес и да нямам идеята да ходя на басейн, защото трябва да плащам 500 евро на месец. Ако трябва да реално да предложа фитнес в Истанбул, бих отишъл в Мак Фитнес. Съжалявам, че вчера не го се заснех. По-малки фитнеси, около 100 на брой в 100 локации има в Истанбул. В Open Space пространство, не са такива заградени. С повече уреди, доста по-достъпни и повече атмосфера. Аз тук не усетих никаква атмосфера. Реално даже е леко потискащо, барова обстановка, затворени пространства, реално от 5000 квадрата фитнес, реалният фитнес е 4-500 квадрата с по една машина, 2-3, едни и същи, никакво разнообразие. Реално ако имам приятел, който е яко тренираш маняк и ако ме пита къде трябва да отида в Истанбул, не бих му препоръчал този фитнес, няма да му хареса. Може да дойде да се снима или нещо от сорта, но няма да направи яка тренировка, нещо, което да е вау или кой знае какво. Това е общото ми мнение. Хареса ми спининг байка, хареса ми басейна. Не ми харесаха многото коридори, малко фитнес оборудване. Не мисля, че тази зала може да стане зала тип легендарна. Тя е направена за богаташи, не е малко хора. Аз бих предпочел да има много повече уреди, малко по-достъпна цена, малко по-опън пространство, по-отворено, по-голямо, да има повече атмосфера, да се чуват хората как тренират, да се виждат и реално да има страшно много повече уреди, различно разнообразие от уреди. По този начин мисля, че самата зала би станала легендарна, всеки, който би посетил града, би я посетил, всеки би я пратил на някой, всеки би се снимал в нея. Тук това нещо не мисля, че някой би го направил като цяло.